1, 2, 5, прова. Това май беше много дълго. Погледнах към нея, не трябваше да става. Време е да влеем малко от днешната... Не. И сме едно от най-ценните предизвикателства. Намираме се... Няма проблем. Характерни с... Това беше ужасно. Предстоящи проекти на нашите клиенти, за които тъпо. Добре, пак ми питай. Как протича процеса по една услуга? Изчисляване на количествени сметки, това не трябваше да става. Чести ден на народните будители. Няма проблем. В уютния кът, в който... Това не трябваше да го правя. В който една книга може да промени деня ти. Българския принос в разгрома на хитлеризма. Следвайте профилите на Нордика за още архитектурни решения и интериорни съвети. Да. Забравя как се казва.